Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карис Мод, където ще играем Педобер. Преди да започнем, ако искате още от тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Влизам и аз, и в главата съм като чукнато дядо мраз, и днес съм на фризьор. Не днес, утре хората, когато гледат този клип. Така, отваряме и какво ще ми се падне? Миналия път изкарах супер готин късмет. Оле, не, не! Не, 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 не. Получи гъс. Нали? Уби ме, врата! Е, това не го бях виждал до сега. Па, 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 па. Така, да видим. Отварям кей за 1000 и... Нищо. Още, още! О, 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 избих го! 2500 спечелих. Де перото съм? Аз съм, не знам къде. О, пак съм до перото, човек. Де перото съм. Гледай го какъв е бе. И брат ми! Брат ми, моля ти се! Раздвижи се! Не се остави да те убият. А някакъв хвърля перото с кашони. Перото тръгва! Соник, че те умира обаче. Замина. Къде си шудлах? Соника замина. Аз съм вътре. Ела на пързалката бързо. Чакай, на голямата? На голямата, на която... Така, 4 минути и половина, този път ще оцеля до края. Не ме интересува. Бързо качи се горе. Картата е хубава. Здравей. Ей там. Къде си? Е, Ласе, върни се. Къде си, бе? Гледай ме, хвърли се по пързалката, се спуска. Брат, това е перото, бе, ненормалник! Аз излизам през прозореца, мога при вас. Брат, изкараме акъва, то мина като Шумахер. Профуча с 300 покрай мен. Чакай, излизам и аз през прозореца. А, здравей. Къде си? За теб съм. Здравей, монстре, що си нисък? Как съм нисък? Ми... Скинове... А, монстре... What? Монстре? Да. Едната ти гърда игра, кючек. Едната ми гърда. Брат! И двете! О, не! Ела, ела! Гери камен! Олеле! Кой ги мама разклати, те с червени домати! И двете, и двете се клатушкат! А. Мали, мали! А, ако се движа, мандръсат ли си? Мандръсат се, мандръсат се. Брат, искам увеличат. Как можем да се качим тук горе? Това е много яко място. Чакай, чакай, виж, виж, монстър е лана сам. А, тук ли е? На чадъра? Гледай, гледай, гледай! От това на чадъра и от чадъра на... Аха, друг път. Това се нарича стол. Чакай. Да, да. Брат, разкарай се, не ме бутай! Буташ ми стол, чето. А! Ама ти ми буташ мен! Ти го бутна! Ма махни се, бе! Няма! Умри. Веднага умри. Ще те хванат. Не! Няма! Те хванаха. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Как им избягах, хайде! Не ме интересува, мачкай! Така става монстъри, като не ми позволяваш да се качи първи. Ба, изкарах си акъла! Карай се! Гунга ми даде 5000 точки, брат, купувам си крилата. Е, стига да е! А, имаш ли още точки, моля ти се, кажи ми, че имаш! Да, имам 4000. Дай ми ги, айде! Ау! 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 Помощ! Помощ! Не знам дали е зад мен перото. Май го няма. Монстре? Ало? Да. А! А! Брат! Ох, не съм педо! Аз май не съм супер малък. Чакай, аз защо съм толкова малък? Ами, тук скиновете си имат различна големина. Ако искаш малък скин, купуваш си малък. Аз на 5 години ли съм? Ми... What the fuck? Миналия път, като си купих скина, беше до нормални размери, what? Не, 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 беше същия. Кали? Значи ми се е паднала най-малката версия на тази. Да не кажа какво. Мале, това ме удари. На тази ученичка, как какво? Да, ученичка. Какво щеше да кажеш, мръсник? Монстре, много смръсно самосъзнание.
самосъзнание. Смръсно самосъзнание, монстър е какво говориш? Съзнание. Не знам, брат, на стрим съм, знаеш, че като съм на стрим нещо не съм адекватен. Ами трябва да го изпереш, значи изпервол! Задължително или калгон, за да живее по-дълго. Гунга, мерси за 4069 точки. Мрадни патили, сунгел! Ох, главата ме боли. Гунга, тук що ми върна с точките, които ти дадах. Монстър, знаеш ли как ми се спи? Васе, на мен винаги ми се спи, брат, не ми говори глупости. Приятел? Как си отишъл там? Чакай. Този читнал системата. Не! Ще си купя кутия между другото. Изтресох се. Тресни. А едното педо афака между другото. А, две перото? Не, това е бавно развиващо просто. Ще почне да качвам всеки ден. Ще почне да качвам през ден, като се върна от морето. Човек, защо перото е бавно развиващо? Защото педото се развива бавно, брат. С в името си. А, едното се самоби. What? Не знам, аз гледам. Това е май приятелско педо. О, 5000 точки от Гунга, брат. Та Гунга, колко точки има, бе, както те си ги събрал всичките. Но аз нямам нито една точка. Откъде ги давате, бе? Дайте един залък и на мен, хора! Колко перо цъкаш ти, бе, братле? Пред ти си. It's... така, мерси. It's криза тайм. It's a криза тайм. Аба, аз съм получил, бивам 18 000, не знам от кой! Жив и здрав, де! Сигурно е Гунгата. Сигурно е Гунгата. Майко мила. Къде го изписва? Аз не съм видял. Я гери парченце пица! Ще те изям! Ще те изям! Брат, този скин е брутален! Малко парченце пица с пушка! Виж го! Че пица с пушка? Да, то е брутално! Къде си? Ааа! Той ме уби с стола, брат! Той ме уби с стола! Значи, ако те ударят с стола, можеш да умреш, мизерник малък! Да се абонирате и да лайкнете видеото, ей! А така, слушайте го този пич! Ма искам да сложа нещо. Една пушка ако сложа. И ловец съм! И рибар съм! Искам да съм педо, моля ви се! Знаеш ли какво? Аз точно цъкнах F. И се стреснах, защото си... Човек в сървъра има 52 човека! Еми те влизат, че сме на стрими, значи стрими. Това е рекорд! Е, не бе, преди имало 60 човека в другия сървър. Не. Аз съм виждал всъщност. То другия беше лукнат за 50 човека. О, 250 точки ми даде. Найс. Да, това е заплатата. От общината. От ГЕРБ. От бате Бойко. Какво? По-скоро вчера. Влязах за половин час. Изкочих си пак от камиона, както винаги. Друго движение. Цъкайки без диска МФ. Чай сега ме този как го прави. Нямаше парамедици. И трябваше полицията да ме съживява. Поне не платих нищо. И после реснаха сървъра и аз отказах. О! Направи го, аз съм господа, мога ли да се кача там? Брат! Това е супер щупено място! Погледни ме къде съм! Как си там? Как живе, веднага? Охо-хо, къде си ти? Качвам се по стълбите. Педото идва насам. Васе, кажи ми как да се кача горе. Едно педо, две педота, ай този се свлече. Кажи ми как да отида там. Ами, ако ми кажеш къде си, аз не те виждам. А, тази гадна малка пица тролерска от мова е взела стол. Ей, ще ти взема стола и ще ти шивам тъпата пица, брат. Аре бе, брат, толкова демиш си набих вече от глупости, че не мога ги направя. Къде си монстъра? Паднах долу. Ооо, Соник, че здравей. Добре, точно на стълбите съм сега. Има проблем обаче. И двете перота са под мен, виждам те. Има педо, размина се с него току-що. Да, видях, аз съм на търпо, съм дедам всичко. И двете перота са на тази парзалка. Аз мятам да скоча, тъй като не мисля да си губя цялото време тук. Така че засилвам си айдопа на парзалката. Уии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 ii Hello. Идвам. Внимавай, насам. Така, давай. Тука пише нещо на български, погледни. На умик. На ум, какво? Пази се, този е взел траба! Вземате хова, не! Биеме, монстъре! Къде си? Отвънка съм. Идвам. Гадното му парче пица се опита да му убие. Видях пицата. А този как се качил на храста, чакай. Както се качваш на храста, те най-вероятно от този скок. Не. Ето от сам май. Да, ето от тук. Не от тук. Някъде от по-високо. И данка. Чакай. Не, от тук също. Педото излезе! Стой! Ето! Качих се! Значи педото излезе.
Тук съм в безопасност. Ши. От лампата. Здравей, педо! Не! Беги, монстре! Беги! Въсе! Добре, отказа се, отказа се. Този рун ще оцеля, не ме интересува. Един рун ще оцеля до края. А, опита се да закачи тука! Няма да ме изядеш! Няма, този храст е безсмъртен. Бе, качи ме, бе! Мале съм, ако се удара в него. Виж го! Чакай да не ми изкочи другото. Става проклета скапана! Монстър е просто се буташ в нея, брат. А, не може да се качи на храста. Беги, монстре! А. Чакай, скапан. Чакай. Защо мен? Монстър, гледай как скача по стълбата и така. Цък. Плува. Спедо на басейн. Айде. Добре, качих се, ама сега. Айде, той не може да се качи по една стълба. Брат, аз съм много нисък. Да. Фък. И ти се клатат гърдите. Стой, две перота са отвън. Стой, внимай, внимай. Трябва да бъдем на щек, монстъре. Гледай постоянно. В капан сме. А, този убива пасей на един. А, това ма идва за нас. Монстъре, това идва за нас. Гледа ни. Скачам. Мале, предсаках се. Не. Идват и двете. И двете за мен. Добре, аз избягах. Аз избягах. Айде. Ще мреш ли? Влизам вътре, влизам вътре, не ме интересува. Давай, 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 чакам те, давай, на входа съм. Паднах. Тука! Помощ! Гледайте го как бяга, оцеля, оцеля, браво. Аз съм, аз съм, айде! Направо не мога да повярвам. Направо не мога да повярвам. Човекът с най-много убийства е 16, аз искам да направя повече. Така, един. Ей, да пари га, скапана ти! Този що не умря, добре, двама. А, отивам. Трима, без да искам. Тук виждам четвърти. Тук май има още, не няма. Това шало, че... съжалявам, братчето ми. Съжалявам. Умря. Не, моля те! Къде отиде този, бе? Съжалявам, Гунга! Много съжалявам, не знаех, че си ти. Бум! Агадна мечка. Този там горе. Този се опита да му бие със стол, няма да му се получи. Здравей, друго педо. Здравей, братчето ми. Какво става тука? Този не мога ли да го убия? Убих го! Така. Нали знаеш, че си в капан, приятел? Така. Направил съм за момента 9 убийства. Не, педото със стола, брат, ясно. Да, не, няма да убиеш, монстре. Остре убийство. Да помогна, братле. Не ме убивай, дай само аз съм! Не, още едно е всъщност. Така. Ела тук. Ще изплувам като акула тук отдолу. Ела веднага да ме убиеш. Не. Ела тук. Ако си с гадния стол, няма да идвам. Айде! Ще му удриш ли, монстра, а? Ще му удриш ли още? Пускам си first person следващия рун. Yeah, boy! Бокук такъв. Изненадах ли те, аз отдурче малко? Его то с пицата. Сандвича. То с пицата иска да ме убие. Няма. Убих 11 човека. А другите трима. И двама. И на тоя... с тъпата пица! Да си щупи ръката, да рона си я щупи на 10 места, да не мога да е инвалид до живот. На този ще му подарете това нещо. Ела на пръзалка. Къде е този пицата? Сега ще отидеш, ще го убия, не ме интересува. Ето го. 250. Ела тука. Ела бе. Ела бе. А, Васи. А, отия в 4. Не, не дей, стой. Не дей. Мурът. И верно ле. Ох, този пич направо ми скъса нервите. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.